Те ли? Не знам, моя ли, не е ли моя? Откъде да знаем? Издам наш ли, не? Вашо ли? Вие оставите ли си дете в Гърция? Имате ли дете в Гърция? Имаме, подарахме без пари, не съм взимал пари, няма какво да го храня. И дъщеря ми е изчезнал на мъж, няма малките кой да гледа. Това дете прилича ли на вашето, което оставите? Да. Прилича, ама откъде да знам, моя ли не е? Познали го бе ме. Познали го на телевизора, че твоето Сашки разплакала се. Вчера видях, сега болна, само от снощи не съм ял хляб. Така. Значи си го познала. Твоето ли е това или не е твоето? Как мислиш? Мила да взимате моите деца, да и къщата ми. Имам така, много деца имам. 6 парча. Къде остави Мария? Ще не вземате за право. Къде остави детето? Гърция. Иди жена да гледа. Защото нямам храна, нямам работа да гледам малкото. Ама разкажи на коя жена я остави? Къде? Откъде да познавам? 4 години става. Тя ли дойде при теб? Къде бяхте в Гърция? В кое село бяхте? 10. Ако обичате, Николай! На колко го оставихте детето? На колко беше детето? На колко беше детето, бе? Добре, хайде. Пускуваме в махлата, да не може. Там бяхме. Да, сега ще ги заправя, ще си оставя в тях. Е, тая къща с детето да видят... Прияте ми семейството ми! Не дай да ми снимаш! Дай, черен прай! Как да иска? Прочка! С прочка! Цялата махала само кой има беледица. Откъде пак знаете? Само маклата има долу, вярно? Има маклата, ама другата държава няма изял. Има. Мария, моето ли не е ли? Като е моето, докарайте тук. Аз ли ще отивам? Ще ми взимат ли? Където искате, взимайте, искам детето. Искам го. Само ще